Здравейте, уважаеми зрители! Здравейте в новото видео в канала Автообзор. Аз съм Андрей Колев и както разбирате от заглавието, днес ще коментираме дали марката BMW, дали този автомобил е лош автомобил. Какво провокира тази тема? Доста често в Facebook страницата Катастрофи в София забелязвам, не само аз и други потребители, че има много катастрофи, които са свързани с тази автомобилна марка, като не много ме така притеснява или не точно гадно ми става, като чета коментарите. Тези хора, които карат BMW-та, самоумници, идиоти, тапанари и други такива грозни епитети, че и дори по-зле даже като изказване. Тоест това са леките форми на епитети, които се използват прямо тези хора. Затова искам в днешното видео да разгледаме дали наистина марката BMW е лоша марка и дали хората, които карат такъв тип автомобили, са така с украсявани съвсем основателно с различни епитети. Само за справка за тези от вас, които за първи път са в този канал, аз карам Fiat, не съм с автомобил BMW, никога не съм имал BMW, дори не мисля да карам BMW, не ми е толкова интересна тази марка, но просто искам да направя и да покажа моята гледна точка относно тези автомобили, така че стартираме с новото видео точно сега. Започвам с представянето на моята гледна точка, на моята теза, като разбира се отдолу в коментарите, дали по време на това видео, дали след неговия край може да запишете вашата гледна точка и всякакъв вид коментари, които смятате, че са необходими да присъстват под това видео. Така, по принцип започвам малко от по-далече, когато ние сме били млади, т.е. не че сега сме стари, но когато сме били на 20 години или пък малко по-малки от това. В случая при мен, тогава бяха на мода смъкнатите панталони, рапърски. Тогава беше модерно да си рапър. Това беше рол модел тогава. Да си рапър и така да си много отворен, да разсиш псовни колкото искаш, колкото можеш, даже колкото повече, толкова по-добре. И лека по лека, всяко нещо в живота има своето надграждане и в днешно време какво е характерно, какво е популярно. Съвременните мъже да са гангстери, а пък жените да са кифли. Без значение, че и двата типа, голяма част от хората, които са гангстери, мъжете са умни, интелигентни, възпитани момчета, а пък от кифлите също умни, възпитани и интелигентни момичета. Но просто средата, в която живеете е такава и те трябва да бъдат такива, за да бъдат прияти, което малко е странно. Доста дълга тема, няма да навлизам в момента с тези подробности, тъй като не е пък и предмет на този канал. Все пак, ако искате, отдолу запишете някакъв коментар, може да измисля някакво видео, но не е свързано с автомобилите. Какво е характерно за батките? Днес ще говорим за тях или за гангстерите. Трябва да си нацепена батка с татуировки колко се може повече. Разбира се, трябва да имаш специфичната походка, да си брадясъл, да имаш диагоналката през кръста, анцук, задължително облекло и така вече, нали, ти си в средите, в началото на гангстърството, макар че никога нищо общо нямаш с престъпния свят и никога не си имал и не искаш да имаш, но така е модерно сега да бъде положението и имаш тази визия, така вече започваш да приличаш на гангстър, обаче нещо ти липсва и това е превозното средство. Тук ще визирам ще го конкретизирам върху трите немски флагмана или така луксозни немски автомобили, като разбира се, те са много повече освен от немските. Става въпрос за Mercedes, BMW и Audi. Защо главно се купуват BMW-та? Първо, защото Mercedes е повече за олегнали мъже, които имат вече семейства и искат да покажат престиж, нали, който са постигнали в живота си. На второ място това е марката Audi. Защо не приляга на гангстера? Защото тя е с предно предаване и е с иликулатор, и няма кой знае колко впечатляващи модели, макар че аз съм фен на Audi и реално погледнато доста качествени модели правят. И на трето място идва BMW. Какво е BMW? Тези от вас, които разбирате от автомобили, значи това е хулигана на пътя, това е хулигански автомобил. И когато ти си гангстер или спреш на такъв по-точно, какво правиш? Купуваш си BMW. За да може така да запълни твоето амплоа на гангстер. Така, обаче сега хубаво имаш колата, имаш визията, обаче сега, нали,
нека се не върви, трябва нещо така да прескачаш закона, обаче сега пък не искаш пък да го прескачаш до такава степен, че да влизаш в затвора, там да стоиш няколко години. И за какво се случва, купуваш тази кола, ти почваш да нарушаваш правилата за движение по пътищата, караш бързо, дрифтиш, държиш се еднакво по полупътия и тем подобни други такива неща се случват. Сега, обаче тук държа да отбележа нещо, в случая говоря, дебело подчертавам, говоря за момчетата, които не карат пияни, не карат дрогирани и са в адекватно състояние. Тоест не говоря за някакви, които са на седмото небе, да се вика от различни субстанции, а за чисти, които не сядат за волана без да са употребили какъвто да е било наркотик или какъвто да е било алкохол. Тоест просто, да кажем, хормоните бушуват и са малко по-диви зад волана, пък и за да влезат в амфлото на гангстър трябва да нарушат нещо и най-лесното е да нарушиш закона за движение по пътищата. Сега тук има нещо, което може би ще изненада много от вас. Аз разбирам защо тези момчета не само с БМВ, но и масово се нарушава закона за движение по пътищата в България, не само в София. Защо? Защото правоохранителните органи, визирам КАТ, тя не върши никаква работа, т.е. КАТ не върши нищо, реално погледнато. И другото, което е, лично аз съм ставал свидетел как КАТаджи и полицаи нарушават закона за движение по пътищата и то най-отявлено, най-безочливо. И когато ти си гангстер, се правиш на отворен и видиш едно такова нещо, когато полицай нарушава закона за движение по пътищата, с полицейски автомобил на всичкото отгоре, си казваш, той е, дето трябва да ми показва как да спазва, който трябва да ме следи дали спазва закона и да ми дава пример за спазване на закона, той го нарушава. Защо аз да го спазвам? И точно така, прави се хората. Като този човек, който полицая не ти спазва закона, защо аз да го спазвам? Сега тук вече разбира се и до самосъзнание, защото и аз съм ги виждал тези неща, спазвам на закона. Сега обаче, когато си гангстер, реално погледнато, нещата са доста по-различни и се възползваш от тази ситуация. Защо обаче БМВ-та повече? Защо има катастрофи, които така участват БМВ-та по-честичко в сравнение с Мерцедес и Ауди, да кажем, с тези три модела да се ограничим? БМВ-тата са много достъпни. Говорим за трета серия 90, примерно във всичките формати, които са, т.е. седан, купе и комби, E60 също, пета серия също доста ефтина вече, лесно може да се здобиете с нея. Сега вече не коментирам какво е състоянието на самите коли, на колко хиляди километра са. И реално това са автомобили, които реално наистина ви водят и ви се дават възможността да сте вече истински завършен гангстер. Обаче, когато карате по горе изброени начини с несъобразена скорост, дрифтите, държите се нагло зад волана, то нормално е в определени ситуации да се случват такъв тип катастрофи с участието на БМВ и съответно да бъдат публикувани в тази Facebook страница, защото примерно от 10 гангстера, защото те не са гангстери, те се правят на такива, да кажем 8 не спазват закона за движение по пътищата и съответно като масово се купуват БМВ, защото са достъпни, съответно и те участват в такива катастрофи, съответно в видеа или в снимки в дадената Facebook група. Същото друго нещо е, което сега се сещаме, че преди миналата година, 2023 година, някъде беше на Симеоновско шосе около Макси комплекса беше станала катастрофа верижна с 3 БМВ, в смисъл X5, X3 и другото, не знам, май трети серия ли беше, нещо такова. Но пак тук идеята е, че просто хората, които карат БМВ-та, по една или друга причина, не спазват закона за движение по пътищата. Пак казвам, това са в повечето случаи високоинтелигентни, образовани, възпитани момчета, които просто обаче влизат в прекалено много се вталяват в това да си гангстер и малко така губят връзка понякога с реалността, най-вече когато са зад волана. Така че това е основното нещо. Тук искам да кажа нещо като, може би като апел или пък аз съм на 34 години, сега ако да речем някой 20-25 годишен младеж ме гледа, като по-възрастен от тях мога да кажа следното нещо. Да, аз съм се искал да се фукам с някакви коли, възможности и облекло, когато за модата, която в моето време е била валидна, обаче някак си самото самосъзнанието, което аз имам, не е позволявало да правя такива неща в реалността. Само в фантазиите си съм правил различни глупости, но реално живо не е. Аз не съм имал кой знае каква кола тогава, разбира се, това е другото нещо, което е.
Но това, което мога да ви кажа, е отличен опит. Преди този автомобил, този Fiat, аз имах Lancia Delta трета генерация. Доста ексклузивен и доста екзотичен и доста луксозен автомобил от Италия. Като той е сравним с Mercedes, италиански Mercedes се води Lancia. Какво правих аз? Беше мощна кола, 165 коня, двойка дизел, не съм я карал никога бързо или да нарушавам правилата за движение по пътищата, поради простата причина, че аз исках хората да ме забележат с тази кола, карайки ги, и какво правих? Карах по-бавно, карах в ограниченията, така че всеки да ме забележи. Това мога да кажа на вас. Купувате си BMW-та, в повечето случаи са много добри, доста така готино изглеждащи. Най-вероятно искате да впечатлявате момичета с тези коли. Сега, ако прехвърчите с висока скорост, никой няма да ви забележи. Най-много реакция да бъде: какво беше това, бе? Какво беше това, бе? Защото не си видял за какво става въпрос. Обаче, ако примерно в малка улица карате с 30 км в час някъде по центъра на София, вероятността дадено момиче или група от момичета да ви забележат е много по-голяма, тъй като карате бавничко и спокойно могат да огледат вашия автомобил. Така че това е като съвет, който може и ви съветвам да пробвате да го направите, да видите, че реакцията ще бъде доста по-добра на момичетата, ако пак целта е ви да се показвате пред госпожиците. Така че това е общо, приятели, накратко видеото. Това, което искам да кажа в заключение: не съдете по груб начин хората с марката BMW. Такъв е моя апел. Просто те са подвластни на модата, която е актуална в днешно време. Наистина не е готино това, което се случва, това, което правят. Пак казвам, конкретизирам върху хората, които не са употребили наркотици или алкохол или други субстанции преди да седнат зад волана. Просто хормоните бушуват, искат да се покажат, правят глупости общо взето. Така че не ги съдете, приятели. В голяма част от случаите това са възпитани, образовани момчета и момичета, със сигурност и доста разбрани, т.е. ако видите някакво кофти поведение на пътя и седнете да го поговорите с този човек, съм убеден, че няма да тръгне да ви псува, ще ви влезне в положение, тъй като голяма част от хората, които карат такива стари BMW-та, те не са хора с милионери, десете или родителите им. Това са коли, които струват 10-15 хиляди лева, така че даже може да се купи и с кредит, така че реално погледнато са разбрани хора. Така че това е моята гледна точка. Наистина, марката BMW не е лоша марка, просто трябва да имаш силни здрави ръце да я управляваш и да изключваш ДНС-то, когато знаеш какво правиш, най-вече на писта, защото там е що годе контролирана среда или на полигон някъде. И също така, хората, които карат BMW, не са лоши хора и не са невъзпитани или хулигани или нехримайкоси в повечето случаи. Така че, това е моята гледна точка, приятели. Благодаря ви за тези от вас, които останаха до край и гледаха това видео, тъй като най-вероятно ще има коментари само на базата на заглавието. Ще се може да се сипят коментари, най-вероятно, пак казвам. Но за тези от вас, които изгледаха видеото, видяха моята гледна точка, моята теза, благодаря ви. Разбира се, ще има хора, които са съгласни с мен, ще има хора, които не са съгласни с мен. Искам отдолу да запишете вашата гледна точка, защото може наистина нещо да съм пропуснал, да не съм догледал добре, да не съм го обмислил добре. И когато вие си изкажете вашата теза, може да се каже: да, този човек е прав, или не, тук той бърка. Но разбира се, в двата случая, както аз ще уважа вашето мнение, така ви моля и вие да уважите моята гледна точка. Няма налагам, просто една гледна точка. Но, пак казвам, дебело няма налагам, тъй като доста щекотлива тема, затова така доста предпазливо подхождам и доста предпазливо така искам да представя своята гледна точка. Така че това е, приятели. Останете си със здраве и до следващия път.